Дума за стари хора в Гоце Делчев, ученици от първо основно училище се включиха в подготовката за празничната трапеза и поздравиха възрастните с кратка празнична програма. Днес Православната църква отбелязва празника Въведение Богородично, а в българския народен календар той е отреден за ден на християнското семейство. От векове наред дедите ни са вярвали, че домът е свещено място, в което децата научават най-ценните житейски уроци, както и усвояват важни знания за света. В семейството те не само биват възпитавани, но изграждат своя характер и именно семейната среда е предпоставка за развитие на техните заложби и дарби. Според преданията, на днешния ден Богородица била обречена от своите родители на Бога още преди раждането си, а когато навършила 3 години, била отведена в Йерусалимския храм. Почитането на Въведение Богородично датира от 715 година, когато за първи път празникът е бил почетен самостоятелно.